Броят на паралелките във всички училища е достатъчен, за да приеме всички първокласници. Знаете, че по наредба броят на децата в паралелка е 24. Системата се отваря, това е много важно. Да анонсирате системата за електронно записване се отваря в 12 часа на 20 май. Няма значение обаче да се създава някаква истерия по отношение на часа на включване, кой първи, кой последваш, защото поредността на записванията в системата няма отношение към критериите за класиране. Обявени са на сайта на общината районите, ние сме ползвали районирането, както е за провеждането на избори. Така че всеки може да направи своята равносметка в коя група попада. Но конкретно на въпроса дали има някакво намаление, броят на местата, пък казваме, достатъчен за всички. Броят на паралелките в четвърто училище от 5 е намален на 4 и в начално училище Димитър Благоев е 2 паралелки. Миналата година имаха 3. Срокът на наредбата е удължен и едносменният режим става задължителен за 22-а. Така че към настоящия момент на едносменен режим ще премине 6-то училище, 4-то е на едносменен режим. Всъщност това са критичните училища, 2-ро остава в този порядък, 5-то също е за следващата година.